Знаете ли, че дивите животни привлекат милиони туристи всяка година? Това не е случайно. Хората се интересуват от тях, защото те предлагат уникални преживявания. Възможността да видиш лъв в естествения му хабитат е нещо незабравимо. Дивите животни ни свързват с природата. Те ни напомнят за важността на опазването на околната среда. Много туристи искат да се потофят в дивата природа, за да се насладят на красотата и кратко. Снимките с животни са сред най-популярните в социалните мрежи. Всеки иска да сподели момента с любимото си диво животно. Но истинската магия е в самото преживяване. Да наблюдаваш животно в естествената му среда е не само вдъхновяващо, но и образователно. Дивата природа ни учи на уважение и отговорност. Затова все повече хора търсят тези мигове на близост с животните.